Този коректор е с блясък. Продължавам с слагането на фондютен. Този ще използвам. Ай-комбото обаче в крайна сметка го направихме с продуктите на L'Oréal в цвят бургунди, очна линия и спирала, който аз обожавам. Така, днес е ред на Кико Милано, новият ми руж на Just Cavalli. Изключително красив цвят, много наситен. Малко бронзер ще си сложа ей тук на слепоочията, малко на челото. Ползвам светло-синия цвят и понеже съм с синя рокля, смятам, че ще стои много добре. Мелто ружа, малко тук за цвят. Моето лип комбо ще се състои от летното розово на Боби Браун и червилото на Живанши. За хайлайтър ще използвам един от цветовете на Charlotte Tilbury, ама това оранжевещ. Съвсем мъничко. Ей тук за блясък. Мак. Малко блясък. Спрея на Charlotte Tilbury. Освен че освежаващ, наистина запазва грима в целия си вид. Към тази визия слагаме ето тези обувки с връзки, тип балетни пантовки, само че са на платформа. Те са на Zara. Бронзовият по тяло, който е на Кико Милано и колаборацията с Just Cavalli. Вижте само как блести. Уникално. Днес реших да съм с ето тази чанта на Bottega Veneta. Тя е клъч. И в една такава неправилна форма. В нея си слагам сноличката и лип комбото. Хоп! Забравихме малко парфюм. На Tom Ford Soleil Blanc. Уникален е. Това ще ни бъде концепцията за днес.